Глава 12 от Евангелието според спиритизма. Обичайте враговете си. Отвърни на злото с добро. Чули сте, че е било казано: обичай ближния си, а мрази враговете си. Но аз ви казвам: обичайте враговете си, правете добро на онези, които ви мразят, и се молете за онези, които ви гонят и вредят, за да може да бъдете деца на вашия Отец, който е на небесата, който прави слънцето да изгрява и над злите, и над добрите, и дъжда да пада над праведните и над неправедните. Защото ако обичате само онези, които обичат вас, каква награда ви се пада? Не правят ли това и бирниците? И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не правят ли това и езичниците? Цитат от Матей 5, стихове 43 до 47. Защото ви казвам, че ако вашата справедливост не е по-изобилна от праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в небесното царство. Цитат от Матей 5, 20 стих. Понеже ако обичате само онези, които обичат вас, каква благодарност ви се пада? Защото и грешниците обичат онези, които тях обичат. И ако правите добро само на онези, които на вас правят добро, каква благодарност ви се пада? Защото и грешниците правят същото. И ако давате назаем само на тези, от които се надявате да получите същата услуга, каква благодарност ви се пада? Защото и грешниците дават назаем на грешници, за да получат обратно същото. Но вие обичайте неприятелите си, правете добро и давайте назаем без да очаквате нищо. И тогава наградата ви ще бъде много голяма и ще бъдете деца на Всевишния, който е благ към неблагодарните и дори към злите. И така бъдете изпълнени с милосърдие, както и вашия Отец е изпълнен с милосърдие. Цитат от Лука 6, 32 до 36 стих. Ако принципа на милосърдието е любовта към ближния, тогава любовта към врага е най-върховното приложение на същия принцип, защото притежанието на тази добродетел представлява една от най-големите постижими победи над егоизма и гордостта. И все пак обикновено се получава недоразумение във връзка с значението на думата любов в този контекст. С тези думи Исус няма предвид, че всеки от нас би трябвало да изпитва към врага си същите нежни чувства, които би имал към един брат, сестра или приятел. Любовта предполага доверие, а ние не може да имаме доверие на друг, за когото знаем, че ни мисли злото. Ние не бихме могли да покажем същото приятелско излъчване към такъв човек, знайки, че той или тя е способен да злоупотреби с ситуацията. При хора, които нямат доверие помежду си, връзките на привързаност не могат да бъдат същите, както съществуват между онези, които споделят еднакви идеи. Накратко, никой не може да изпитва същото удоволствие, когато е с врага си, каквото би почувствал в компанията на един приятел. Разнообразието на чувства в тези две много различни ситуации е резултат на един физичен закон за уподобяване и отблъскване на вибрациите. Една зла мисъл произвежда едно вибрационно течение, което предизвиква неприятно впечатление. Една добра мисъл ни обгръща с едно много приятно излъчване. Това е причината за различните усещания, които се преживяват при приближаването на един приятел или враг. Тогава да обичаш врага си не би могло да означава, че не трябва да има никаква разлика между чувствата към един враг и към един приятел. Ако това поучение ви се струва трудно за изпълнение, може би невъзможно. Това е само защото е погрешно разбрано. Сякаш Исус ни е наредил да даваме и на враговете, и на приятелите си еднакво място в сърцето си. Поради това, че ограниченията на човешкия език ни принуждават да използваме един и същи термин, за да изразим различни нюанси на едно чувство, следователно е необходимо да установим тези разлики в съответствие с различните случаи. Следователно, да обичаш врага си не означава да покажеш привързаност, което не би било в нашата природа, защото контакта с един враг кара сърцето ни да бие по съвсем различен начин в сравнение с контакта с приятел. Да обичаме врага си означава, че не бива да го мразим, нито да трупаме ненавист срещу него, нито да желаем отмъщение. Означава да простим всичко зло, което е извършил, без скрити мисли и без условия. Означава да не поставяме пречки по пътя към помирението и да им желаем доброто, а не лоши неща. Да чувстваме радост, а не съжаление, когато на враговете ни се случват хубави неща. Да им помагаме, когато е възможно, и да се въздържаме от думи или действия и всичко, което би могло да им навреди. Накрая означава винаги да отвръщаме с доброта на злото, без никакво намерение да унижаваме.
Който може да действа по този начин, изпълнява условията на заповедта «Обичай враговете си». За скептиците да обичаш един враг е абсурдно. За онези, за които настоящия живот е всичко, врагът е вредител, който нарушава тяхната почивка и от когато те вярват, че само смъртта може да ги освободи. Това е причината да се желая отмъщение. Тези хора не се интересуват от прошката, освен ако не е, за да задоволят своята гордост пред света. В определени случаи прошката им се струва като една слабост, пред която те няма да се огънат, и дори те да не потърсят отмъщение, то със сигурност ще поддържат озлоблението и зложеланията си към другия човек. За вярващия и най-много за спиритистите, начина на гледане на тази ситуация е много различен, защото визията им се разпростира над миналото и към бъдещето, между които настоящия им живот е само една точка във времето. Спиритистите знаят, че поради специфичната съдба на тази планета може да се очакват срещи с зли и покварени хора. Злонамереността, пред която трябва да се изправят, е изцяло част от изпитанията, които трябва да бъдат понесени. От тази по-висша гледна точка превратностите се понасят по-леко, по-малко горчат, независимо дали произлизат от други хора или неща. Ако те не се оплакват от своите изпитания, то те не трябва да се оплакват и от онези, които служат за инструмент. Ако вместо да се оплакват, спиритистите благодарят на Бог, че са поставени на тест, то те също би трябвало да благодарят и на ръката, която им предлага възможността да проявят своето търпение и смирение. Тази идея по естествен начин ги предразполага към прошката. Те знаят също, че отделно от това колкото са по-щедри, толкова по-извисени стават в собствените си очи, като така се поставят извън обхвата на вражеските стрели. Човек, който заема едно високо място в този свят, не се чувства обиден от оскърбленията на тези, които счита по-ниши от себе си. Същото се случва и в моралния свят на онези, които издигнат себе си над материалното човечество. Те разбират, че омразата и ненавистта само ги деградира и поставя по-ниско. За да превъзхождат своите врагове, те трябва да бъдат по-великодушни, по-благородни и по-щедри от тях. Дезинкарнирани врагове. Спиритистите имат и други мотиви, за да бъдат снисходителни към враговете си. На първо място спиритистите знаят, че злото не е едно перманентно състояние на човечеството. То се появява поради временно състояние на несъвършенство. И точно както децата се поправят от своите слабости, така и злия мъж или жена един ден ще разпознаят своите грешки и постепенно ще се превърнат в добри хора. Спиритистите също така знаят, че смъртта е само едно освобождение от материалното присъствие на врага, защото този враг може да продължи да ги преследва с омраза дори след напускането на земята. Те знаят, че отмъщението, което се е провалило в своята цел, има обратен ефект и води до още по-голямо раздразнение, което е способно да продължи от едно прераждане в друго. На спиритизма се падна да докаже, чрез опита и закона, който управлява връзките между видимия и невидимия свят, че израза «да потушиш омразата с кръв» е крайно погрешен и че в действителност кръвта само храни омразата, дори в задгробния живот. От това учение зависи да предложи категорична причина за този факт, заедно с един практичен мотив за прошката и за заповедта на Христос «Обичайте враговете си». Няма сърце, което да е толкова извратено, че да не покаже, макар и с неохота, че е чувствително към доброто отношение. Чрез добри обноски е възможно да се премахне всеки претекст за отмъщение и кой знае дори да превърнем един враг в приятел преди и след смъртта. С лошо поведение човек успява единствено да раздразни своя враг, който след това се превръща в инструментът, който Божията справедливост ще използва, за да послужи като наказание за онези, които са неспособни да простят. Винаги е възможно да се намерят врагове и сред инкарнираните, и сред дезинкарнираните. Нашите врагове в невидимия свят проявяват себе си и своята злонамереност чрез средствата на обсебването и поробването, както често може да се види. Те представляват един вид изпитание, което, както при други видове изпитания, помагат в процеса по напредък и по тази причина страдащия би трябвало да ги приеме с определена доза смирение. В миналото е било традиция да се правят кървави жертвоприношения на невинни жертви, с цел да се благоразположат адските богове, които са били не други, а зли духове. Тези сатанински богове по-късно са последвани от бесове, които са същото нещо, т.е. само сменят думата. Спиритизма ни показва, че тези бесове са просто душите на покварени мъже и жени,
които все още не са се освободили от материалните си инстинкти и че никой не може да успее да ги умиротвори с друго, освен ако не пожертва омразата, която съществува, с други думи, като е милосърден към тях. Това има ефект и не само, че ги спира в техните зли практики, но също ги възстановява и ги връща обратно на пътя на доброто и така допринася за тяхното спасяване. По този начин Максимата обича и враговете си не е ограничена само до земните нива и настоящия живот, а по-скоро формира част от великите вселенски закони за солидарност и братство. Ако те удари някой по дясната буза, обърни му и другата. Научихте, че е било казано око за око, зъб за зъб, а пък аз ви казвам да не се противите на злото, което другите може да искат да ви сторят. Но ако някой те удари по дясната буза, обърни му и другата. И ако някой те съди и да ти вземе ризата, остави му и горната си дреха. И ако някой те принуди да вървиш с него една миля, иди с него две. Дай на този, който проси от теб и не се отвръщи от онзи, който ти иска назаем. Цитат от Матей 5, 38-42 стих. Предразсъдъците на света за това, което обикновено е наричано въпрос на чест, създават един вид печална обидчивост, родена от гордост и прослава на собствената личност, което на свой ред води човечеството да отвръща на една вреда или обида с друга. Това се приема за справедливост от онези, чието чувство за морал е все още вкоренено в светските страсти. Ето защо законът на Моисей съветва око за око и зъб за зъб, в съответствие с епохата, в която Моисей е живял. Когато дойде Христос, той каза: «Отвърни на злото с добро» и добави: «Не се противи на злото, което искат да ти сторят, но ако те удари някой по дясната буза, обърни му и другата». На горделивите това учение им се струва малодушно, защото те не разбират, че е нужен повече кураж да издържиш на едно оскърбление, отколкото да си отмъстиш. Това се дължи на факта, че вижданията им не отиват отвъд настоящето. Трябва ли тогава да възприемеме това правило в буквалния му смисъл? Не, не повече от другото, което ни казва да извадим окото си, ако то е причина за съблазън. Ако трябваше да приемем тези поучения в крайните им последици, би означавало осъждане на всички ограничения, дори законовите, което би оставило отворена зоната за злите хора, премахвайки всякакъв страх от тях. Ако никой не проверяваше техните действия на агресия, тогава много скоро всички добри хора щяха да станат техни жертви. Самият инстинкт за самосъхранение, който е един закон на природата, заявява, че човек не трябва доброволно да си подава врата пред убиеца. Поради това с тези думи Исус не забранява самоотбраната, но заклеймява отмъщението. Когато казва: «Ако са ни ударили по едната, да предложим и другата буза». С други думи той казва, че човек не бива да отвръща на злото със зло, че хората смирено трябва да приемат всичко, което понижава гордостта им, че е по-славно да те наранят, отколкото ти да нараниш, да понесеш търпеливо една несправедливост, отколкото ти да извършиш такава, че си заслужава повече да бъдеш измамен, отколкото ти да мамиш, да бъдеш съсипан, отколкото ти да съсипваш другите. В същото време заклеймява дуелирането, което не е нищо повече от проявление на гордостта. Само вярата в бъдещия живот и Божията справедливост, която никога не оставя несправедливостта ненаказана, може да даде силата да понесем търпеливо ударите, насочени към нашите интереси и егоцентризъм. Ето затова ние постоянно заявяваме: фокусирайте погледа си в бъдещето напред, колкото повече издигате себе си над материалния живот чрез мисълта, толкова по-малко ще бъдете обесърчени от нещата на земята. Указание от духовете – отмъщение. Отмъщението е един от последните остатъци, които се изтриват от човешките същества. Като дуела, това е един от последните белези на тези примитивни обичаи, под които човешкото общество се е борело в началото на християнската ера. Ето защо отмъщението е една сигурна индикация за изостаналостта на хората, които му се отдават, и на духовете, които все още могат да го вдъхновяват. Затова, приятели мои, това чувство никога не бива да живее в сърцето на никого, който заявява, че е един спиритист. Както вие добре знаете, отмъщението е противно на Христовото предписание – прощавай на враговете си. Така че онези, които отказват да простят, не само, че не са спиритисти, но те не са дори християни. Отмъщението е още по-унищожително, когато фалша и злонамереността са негови старателни съдружници. В действителност, онези, които се отдават на тази смъртоносна и сляпа страст, почти никога не търсят отмъщение открито.
Когато такива хора са по-силните, те нападат като освирепели зверове онези, които те наричат свои врагове, след като самата гледка на врага им е разпалила страстите, гнева и ненавистта в тях. Все пак по-често те слагат едно лицемерно изражение, криейки в дълбините на сърцето си злите чувства, които ги движат. Те тайно следват своите неподозиращи жертви в мрака и изчакват удобния момент да ударят без да застрашат себе си. Те се крият от тях и непрекъснато ги наблюдават. Те подготвят омразни капани за тях и като се яви възможност, те изливат отровата в чашата. Когато тяхната ненавист не достига такива крайности, те атакуват честта и чувствата на своя враг. Те не се отвръщават от клеветата и техните коварни инсинуации, умело посети в четирите ветрове, растат по-големи по пътя си. Впоследствие, когато тези, които са преследвани, се появят на места, където отровният дъх на техния преследвач е преминал, те са изумени да срещнат студени лица, когато преди са срещали приятелски и доброжелателни. Те са изумени, когато ръце, които по-рано са били протегнати, сега отказват да се здрависват с техните. Накрая те са разтърсени, когато най-скъпите им приятели и роднини ги избягват и бягат от тях. Ах, страхливци, които си отмъщават така, са 100 пъти по-виновни, отколкото от онези, които отиват директно при враговете си и ги обиждат в лицето. Поради това да изчезнат тези примитивни обичаи, да изчезнат начините на отминалите дни, всеки спиритист, който днес все още твърди, че има право да търси отмъщение, ще е недостоен да се причислява към фалангата, която има за свое мото «Без милосърдие няма спасение». Но не, аз няма да допусна тази идея, такава една идея, че един член на голямото спиритистско семейство би могъл в бъдеще някога да се огъне пред импулса на отмъщението вместо на прошката. Послание от Жул Оливие, Париж, 1862 година. Омраза. Обичайте се един друг и ще бъдете щастливи. Над всичко поемете дълга да обичате онези, които ви вдъхновяват с безразличие, ненавист и презрение. Христос, когато вие би трябвало да превърнете в свой модел, ви даде пример за такава отдаденост. Един мисионер на любовта, той толкова много обичаше, до степен, че си даде кръвта и живота. Саможертвата, която ви задължава да обичате тези, които ви обиждат и преследват, е болезнена, но е точно този тип саможертва, която ще ви издигне над тях. Ако вие ги мразите, както те ви мразят, вие не струвате повече от тях. Такава саможертва е безупречната анафора, предложена на Бог на алтара на вашите сърца. Една сладко ухаяща анафора, чийто аромат се издига до него. Макар че закона за любовта изисква от нас да обичаме нашите братя и сестри, без разлика, той не предпазва сърцето от нараняващо поведение. Напротив, това е най-болезненото изпитание. Аз го знам добре, защото по времето на моето последно земно съществуване аз преживях такава мъка. Но Бог е винаги присъстващ и наказва дали в този или в следващия живот всички онези, които пренебрегват закона за любовта. Скъпи мои деца, не забравяйте, че любовта ни отвежда по-близко до Бог, докато омразата ни държи далеч от Него. Послание от Фенелон, Бордо, 1861 година. Дуелиране. Отваряме скоба, един устарял, ориентиран към мъжете обичай от 19 век. Не е ли също дуелиране, когато днешните младежи, дори под зоркото наблюдение на голяма публика, се изправят един срещу друг и проявяват жестокост и агресия, дори понякога до смърт? Истински велики са само онези, които приемат живота като едно пътуване, което трябва да ги отведе към една цел. Не вдигат много шум заради неравностите по пътя и никога не си позволяват и за миг да се отклонят от правия път. С очите си постоянно вперени в тяхната цел, за тях има малко значение, че шиповете и тръните на пътя заплашват да им причинят дръскотини. Те ги отраскват без да ги наранят и те оставят на своя път. Да изложат на риск живота си, отмъщавайки си за една обида, означава да ритат срещу изпитанията на живота. Това винаги е едно престъпление в очите на Бог. И ако вие не бяхте толкова поробени от своите предразсъдъци, дуелирането щеше да се смята за смешно и върховно безумие в човешките очи. Смъртта в резултат от дуел е едно престъпление, убийство. Вашето собствено законодателство признава този факт. Никой няма правото при какъвто и да е случай да прави опит срещу живота на своите ближни. Това е престъпление в очите на Бог, който е проследил вашата линия на поведение. Тук повече от всичко останало вие сте съдници на своя собствен случай.
Запомнете, че ще ви бъде простено само според това, как вие самите сте простили. Чрез прошката вие се приближавате по-близо към Божественото, защото милостта е сестра на силата. Докато и една капка човешка кръв тече по земята в резултат от човешка ръка, истинското царство на Бог няма да е настанало. Това е царство на мир и любов, които трябва да пропъдят враждебността, неразбирателството и войната от вашата планета завинаги. Тогава думата дуел вече няма да съществува в речника ви, освен като един далечен смътен спомен за едно минало, което е съществувало някога. Хората не ще разпознаят в себе си никакъв друг антагонизъм, освен благородното съперничество в правенето на добро. Послание от Адолф, епископ на Алгер, Марманде, 1861 година. В определени случаи дуелирането, разбира се, може да бъде едно доказателство за физическа смелост и презрение към живота, но то е безспорно едно доказателство за морално малодушие, какъвто е случаят и със самоубийството. Самоубийцът няма куража да издържи на трудностите в живота, дуелистът няма куража да понесе обидите. Не ви ли каза Христос, че има много повече достоинство и смелост в предлагането на лявата буза, на онзи, който ви е ударил по дясната, вместо да си отмъщавате за обидата? В градината на маслините не каза ли Христос на Петър: прибери меча си обратно в ножницата, защото онзи, който убива с меч, от меч ще погине? С тези думи Исус не заклеймява ли дуелирането завинаги? В действителност, деца мои, какъв кураж е това, роден от един жесток, кървав и гневен темперамент, който изнася тиради и се разярява при първата обида? Къде е величието на душата на онзи, който при най-малката обида иска да я отмие с кръв? Нека трепери, защото в дълбините на неговото съзнание един глас винаги ще изплаква към него: Каин, Каин, какво стори с брат си? А той ще отвърне на този глас: беше необходимо да пролея кръв, за да спася своята чест. И все пак гласът ще му отвърне: ти искаше да спасиш честта си пред хората за малкото време, което ти остава да живееш на земята, но ти не помисли да я спасиш пред Бога, беден глупако. Колко кръв би поискал Христос от вас за всички обиди, които е получил? Вие не само го ранихте с тръни и копия, вие не само го приковахте към позорния стълб, но сред неговата агония той можеше да чуе подигравките, с които го обсипвахте. След такива издевателства, какво обезщетение поиска той от вас? Последния вопъл на Агнеца беше една молитва за неговите екзекутори. Ах, като него прощавайте и се молете за онези, които ви нараняват. Приятели, запомнете това предписание – обичайте се един друг, и тогава на удара, провокиран от омраза, вие ще отговорите с усмивка и на обидата с прошка. Разбира се, светът ще се надигне с ярост и ще ви третира като един страхливец. Дръжте главата си високо и покажете, че като Христос вие не се страхувате да вземете своят ранен венец и че ръката ви не ще бъде съучастник в едно убийство, което се предполага, че оторизира една фалшива проява на чест, но което в действителност се равнява на нищо повече от гордост и егоцентризъм. Когато ви създаде Бог, даде ли ви правото върху живота и смъртта един на друг? Не, той даде такова право само на природата, за да реформира и пренастройва себе си, а що се отнася до вас, той не позволява да се отървете дори от себе си. Като самоубиецът, дуелистът ще бъде белязан с кръв, когато се появи пред Бог, а суверенният съдия е запазил сурово и дълго наказание за двамата. Ако Бог заплашва със своето правосъдие онзи, който казва на брат си рака, колко по-сурово ще е наказанието за онзи, който се явява пред него с ръце покрити с кръвта на брат му. Послание от Свети Августин, Париж, 1862 година. Както практиката е известна в една предишна епоха като Божият съд, дуелът е една от тези варварски институции, които все още ръководят обществото. Отваряме скоба, това е към датата, когато е писана книгата. Но както казахме, и в съвремието ни това се проявява и под различни форми. И все пак, какво бихте казали вие, ако видите двама врагове потопени във вряща вода или да бъдат докоснати от нагорещеното червено желязо, с цел да уредят къвгите си, като този, който понесе по-добре теста, ще се счита за прав? Вие бихте нарекли такъв един обичай нелеп. Дуелът е дори още по-лошо. За умелия дуелист това е убийство, извършено хладнокръвно, с нарочна предумишленост, защото той е сигурен в изстрела, който ще произведе. За неговия противник почти сигурно, че ще загине. Поради своята слабост и неспособност, това е самоубийство, извършено с хладнокръвно обмисляне. Зная, че често човек търси да избегне тази алтернатива, разчитайки на шанса, което е също толкова криминално.
Не е ли това все пак едно връщане под различна форма на Божия съд от средновековието? Обаче в онази ера човек би бил много по-малко виновен. Самото име Божий съд предполага вяра, наивна увереност, но поне една вяра в справедливостта на Бог, който не би могъл да позволи един невинен човек да загине, докато при дуела човека разчита на грубата сила по такъв начин, че доста често този, който е оскърбен, умира. О, глупава самонадеяност! Измамна суета и безумна гордост! Кога ще бъдете заменени с християнско милосърдие, любов към ближния и смирението, на което Христос става пример и предписва? Само тогава тези чудовищни предразсъдъци, които все още управляват човешкия род и които законите са безсилни да потиснат, ще изчезнат, защото не е достатъчно да забранявате злото и да предписвате доброто. Доброто и ужаса от злото трябва да живеят в човешкото сърце. Послание от един дух защитник, Бордо, 1862. Какво ще си помислят хората за мен, казвате вие често, ако аз откажа компенсацията, която ми е поискана, или ако аз не я изискам от някой, който ме е оскърбил? Онези, които са глупови като вас, т.е. недоразвити хора, ще намерят вината у вас. Но онези, които са били просветлени от фарат на умствения и моралния прогрес, ще кажат, че вие действате в съответствие с истинската мъдрост. Помислете малко. Заради дума, често казана необмислено или безобидно от страна на някой от вашите братя, вашата гордост се чувства засегната и вие му отговаряте по груб начин. Настъпва една конфронтация. Преди да дойде този критичен момент, задавате ли си въпроса дали действате като един християнин? Какво ще дължите вие на обществото, ако го лишите от един от членовете му? Мислите ли за огризението, че сте лишили една съпруга от нейния съпруг, една майка от нейния син и децата от техния баща и тяхната поддръжка? Със сигурност онзи, който ви е оскърбил, дължи компенсация и все пак няма ли да е по-достойно за него да направи това доброволно, признавайки грешките си, вместо да застрашава живота на онзи, който има право да се оплаква. Относно оскърбения човек, съгласен съм, че понякога може да се почувства дълбоко обиден, било лично или по отношение на онези, които са му скъпи. Не е само егоцентризъм това, което се проявява. Сърцето е ранено и страда, но освен да прояви глупост, рискувайки собствения си живот в конфронтация с един нещастник, способен на низост, ако този нещастник умре, оскърблението, каквото и да било то, ще спре ли да съществува? Пролятата кръв не дава ли повече лоша слава на един факт, който ако е лъжовен би отпаднал от само себе си, а ако е истинен би трябвало да бъде погребан в мълчание? Поради това единственото нещо, което остава е, че чувството за мъст е удовлетворено. Уви, едно тъжно удовлетворение, което дори в този живот оставя едно горчиво съжаление. И ако умре на скърбената страна, как ще се осъществи компенсацията за нея? Когато милосърдието се превърне в правило на поведение на хората, те ще съобразяват своите думи и действия до тази максима: не правете на другите онова, което не бихте желали те да сторят на вас. Тогава всички причини за разногласия ще изчезнат, а с тях причините за дуелите и войните, които в действителност са дуели между народи. Послание, Франсуа Ксавие, Бордо, 1861 година. Светският човек, щастливият човек, който заради една обидна дума или един лек проблем захвърля живота на своя ближен, живот, който принадлежи само на Бог, е 100 пъти по-виновен от нещастника, който принуден от алчност или понякога от необходимост, отива в нечий дом да краде, каквото пожелае и убива онези, които стоят на пътя му. Последния почти винаги е един неук човек, който има неправилни представи за добро и зло, докато дуелистът почти винаги принадлежи на по-образованата класа. Единия убива брутално, а другия с методичност и финес, което кара обществото да го извинява. Дори бих добавил, че дуелистът е безкрайно по-виновен от нещастника, който се подава на чувството за отмъщение и убива в един момент на раздразнение. Дуелистът не може да използва като оправдание страстта, защото между оскърблението и компенсацията винаги има време за размисъл. Затова той действа студено и с предумишленост. Всичко е изчислено и изучено, с цел да убие жертвата си по-сигурно. Вярно е, че той също застрашава собствения си живот и това оправдава дуела в очите на света, защото се приема като акт на смелост и презрение към собствения живот. Все пак има ли истински кураж, когато човек е уверен в себе си? Дуелът, една от живелица от варварски времена, когато по-силния е прав, е била закона.
Ще изчезне с една по-здравомислеща оценка на истинските достоинства до степен, че хората да влагат една по-пламенна вяра в бъдещия живот. Послание от Августин, Бордо, 1861. Коментар от Кардек. Дуелите стават все по-рядко и ако от време на време виждаме такива болезнени примери, техния брой не може да се сравнява с това, което е било. Преди един мъж не е можел да напусне дома си без да предвиди възможна среща, затова винаги е вземал предпазни мерки. Един характерен знак за обичаите на онези времена и хора е бил навика да си носят скрито или явно нападателни или защитни оръжия. Премахването на подобна употреба показва смекчаване на традициите и е интересно да проследим тази градация от времената, когато рицарите не са се качвали на коня, освен покрити с броня, изграбчили една пика, до времето, когато мъжете започнали да носят прост меч, по-скоро като една декорация и герб, отколкото като оръжие на агресия. Друга индикация по отношение на обичаите е, че по-рано двубоите са се случвали направо на улицата пред тълпата, която се отдръпвала назад, за да освободи място, докато в наши дни всичко се прави тайно. Днес смъртта на един човек е събитие, което предизвиква едно сътресение и се говори за него. В миналото никой е нямало да му обърне внимание. Спиритизма ще премахне тези последни следи на варварството, насаждайки в човечеството духът на милосърдието и братството.